И общо взето след това. Трогателно. Как може толкова с радост в очите на всеки тук дошъл да грее? Каква е тази обич в душите, готова бурно да прилей? Едва ли някой друг градан и хубав, не бил сред нас годините на труд, ще може да усети колко дружно сме си крачили по жизния път. Не беше ли магия, ми кажете, това, което свързваше ни нас, това, което свързва и до днеска и в този толкова възлъщ час? Разпръсваха си като ято птици, но нищо все едно не ни вли, защото чувствахме си всички, като че вечно тук сме били. Не беше славата ни като на героя, не беше като тези удобри, но аз ви питам, тяхното къде е? Празни, пустош гради и не знам какво. Но аз ви питам, я нашите изкри са много, разпръснати по целия ни град, от тях предпладнаха огньови, които вече трудно си гасят. Става просто всички колеги излезли от Господ, защото произлезе си от огън на завет, който никъде не е бил, а вятърът помагал му и много не да изгасни, а да гори. Зато и горят пак нашите хора, зато и работят без умора. Знам, трудно е и трябват ги сили, но вие имахте ли били? И знаете, можете да ще прибърнете. А ние другите не сме затворна, там никога не сме били, живеем и като достойни хора, поддържани от същите искри. Годините минават, не стареем. В нас българската института край с много обичнички ние живеем, а в обич никой не е. Как става въпрос за института на Господ, който по някаква случайност и като остатък, или как да кажем, остатъци от Хранмашевския институт, има Европа и небе. Това е да сте удоволени на майката на Стефан Богдан. Наш кадър в института на Хранмашевския. И понеже много ми се прилича на вашата компания, нашата компания, на вашата компания, и понеже много сме близки в последните години, предишните, и как да ви кажа, бях прибуден да го пребере и да ви го прочита. Дано ви доставите удоволствие. Бъдете живи здрави! Точно така. Благодаря ви за